Видеото е заснето на тези зверове. G-Rex, Dirtle Trick. Линк в описанието. Манията. Не насам, не насам. Чакай бе, къде сме бе? На ляво. И после на дясно внезапно. То се да не видя, знаеш. Мале, извади този път, край. Ох, как го завърт! Не, не го пиза! Много ниска колата, не мога го запи. Той приключи кръста, приключи. Няма нужда, няма нужда. Идве да върим пеша. А, не. Давай надолу. О, майко! Ама чакай, ние на къде сме, бе? Надолу, надолу, надолу. Давай, къде направо? Насам? Смело, смело, да. Само направо. И на светофара в дясно. Ако чупиш още една врата, майк. Ма защо слизаш, бе? А, виж каква матка мина. Ще те забия. Прави за колак. Айде, варим. Механицата тука. Ви, леко, че те мъне лъснах. Остава, началник, как е? Тук е... Йоро Илиевта търси. Че беше много мръсно. Нали нещо щяхме да... Разбрах, че адвокат трябва. Или бъркам. Да? Нещо такова чух. Не на мен, не на мен. А, добре. Там има някой жига, дай ходим да го бием. Той е преследен ли, човек? А, да, да си отдръпни околите да може да ми надпорът. На стол, бе. Е, какво правите, бе? Ама пак ли ти, бе? Госпожо, може и да излезете. Моля... Той ни преследва. Да, бе, да. Той ни преследва. Той мисля го вкарам от пълда. Не ви преследвам, искам да си тунингувам колата, но... Явно е зет. Ти на колко години си, момче? Я лична карта, бе. Да, аз мисля, че някак не... Излез от сервиза, искаме да се погрижим. Да, я излез за малко от сервиза. Ще се погрижим за един проблем. Да. Ще се погрижим за един проблем. Излез, май съпче, излез. Не е нам... Съд! Съд! Така, веднага в полицията. То малки е в затвора. В затвора. В затвора. Нимам и... О, той ще го отстрелим на мара. При Таня, ти му, ти механика ти имаш... двама сгазиха страдали. Дете не, с кола ОМГ. Да. Аз се обадих на полицията. Саша, ще го осъдим за всяка стотинка, дето има. Кажи му номера. Ти помниш номера, ти имаш зрителна памет. Кажи ми номера му. Помисли добре, ти го помниш. 820-3626. Право бе, Танче, гордия с тебе. То си отиде. Сега ще дойдат полицаите. Аз си викам полицаите. А, бялата кола не трябва да е тука. А, да, махай я. Фърля я отвън. Краден е ли? Не, назаем. Набрали сме си я. Не бе, може да вкарат като вътре. Те неща трябва да ни казвам на полицаите, така ли? Не. Аз съм адвокат, няма страшно. Нищо не сте чул, бърчат. Момчета, бялата кола не сте виждали. Точно това казвах на колегата. Не съществува тя. Е, сега ще дойдат полицаите. Ще им обясним за това малолетното, да го призоват. Мале, аз ще представлявам сама в съда. Много лошо ще му стане. Ще се опитам да постигна споразум. Всичките. Колко са те? 7-0 за мене. Ей, ма чакайте бе, той не ме сгази мен, той сгази вас. О, да, бе, той сгази. Съдим го за 50 000. За 50 000 го съдим. Да. Значи, защото сте мои хора, няма да ви взимам пари, обаче делим на 3 обезщетението. Добре, няма я. Е, чакай малко сега. Танче. Какво бе? 20%, ама 20% мисля, че е за тея. Е, ама тогава може да ми... И 10 палки бе, той повече от 3000 не мога да му вземем. Ние мога да си кажем каквото число искаме, ама толкова не мога да ги плати, нали се сещаш, че няма как да стане. Ще му вземем 3, кай ще си делнем по едно. Нищо ви нямаше. Ще изкараме, че сте много. Ой бе, аз се привързах, тук ще изкарам една аптечка. Чакай. Ще извикам и линейка. А, така. Да прегледам аз. Аз съм добре, аз само ме допусна тук, ама няма нищо. Затвърди случая. Готово. Извиках и линейка. Сега трябва да дойде полиция и линейка. И аз му имам телефонния номер на шофера. Ще го призоват, ако не се яви. Да. То дето ви сгази. Не, регистрационния номер не трябва. Не, телефонния номер му имам. Тайни регистрационния, ти го помниш. Е, нямам го. Помниш го? Не гледах. Аз му знам. Знам му името. Видях, че започва с КН. КН имаше отпред. Помисли си, ти имаш начин да разбереш. Имаш зрителна памет.
КН 69 69 ВВЛ, нещо такова беше. На шефа. Пронто, адвокат Милинич. Може би съм ви познат. Ти ли изгази моите хора? Това не е... Умен съм. Значи чуй, аз един приятел ме заведе... Докторе, трябват ни медицински за средните телесни повреди. Да. Трябва да ни изкарате медицински, за да осъдим шофьора, дето. Ето виждате тук доказателства, кръв насякъде, следи от гуми. Моля само да не, да не тъпчете кръвта. Не тъпчете кръвта. А, понеже мога да издавам медицински, трябва да отидем при шефа. Да, да, ще отидем в болницата, естествено. Само, той е в болницата. Само отдръпнете се, моля ви, от кръвта. Отдръпнете се от кръвта, чакаме да дойде полицията да, да снеме доказателство. Те нашите кръв ще снемат и отпечатъците от неговите гуми. Аз съм направил снимки с мобилния си телефон, всичко трябва да е точно. Сега ще дойде полицията. И първо сме в, първо сме в болницата, след това сме в полицията. Да, да, да. Мога да бутнем някои връзки там. О. Аз мисля, че този пичага даже 3K са му малко. Ако искате, мога да почнем отново високо, да го турмозим. 6K ще вземем. Дай, мисля. Да. Съгласен съм и така, лека полека ще намаля. Не, аз ще му кажа 30 в началото. Освен ако не иска да постигнем споразумение, ще му предложа 6 на споразумение. Да. Ти си знаеш работата. Ние не можем да го вкараме в затвора, май. Пичагата с черната жига ме закара при неговия механик, за да се тренингова моята, но що ми искате с лошо, ще кажа на полицията, за дето ме пребихте, помня го. Не знам за какво говориш, нямаш доказателства. Не си позволявай да заплашваш адвокат. Този пичага не си дава сметка, че като ми изпрати такова съобщение, това е само доказателство, че ме заплашва. Леле, колко повече пари ще му вземем. Имаме доказателства. Не се прави на ударена. О, груп тон неща. Да. Извинете, вие ще ставате полицай? Да. Аз ставам. Това е много хубаво. Много, много лошо за този пичага. И аз между другото нямах неговия номер. Той току-що ми изпрати SMS и ми даде неговия собствен номер. Много лошо за него. Господин Мрочов, вие може... помните ли да сте го пребили този човек някога? Този човек за първи път... само два пъти го видяхме преди това, докато ни преследваше, когато ни се спуска гумата. Да, всъщност той тогава катастрофира. Той не бе... Там имаше свидетели. Да, там имаше свидетели. Абе, не, моля ви, не стъпвайте на кръвта. Моля ви, махнете се от кръвта и гумите веднага, това е место престъпление. Елате отвънка. Механиците не работят. Не, аз ще стоя тук да наблюдавам, някой да не ги забърши. Аз търся... Вие ли сте госпожа Миленич? Аз съм госпожа Миленич, да. Приятно ми е. Аз ви търсех за един повод да говоря за вас като адвокатка. Слушам, адвокат, моля ви, не се отнасяйте неуважително. Аз не съм адвокатка. Ти нямаш съученички, имаш съученици в множествено число. Няма кметица, има кмет. Уважавай жените, майка ти деба невъзпитана. Ако ми кажеш още една такава думичка на криво, тебе ще те съдя. Затова ако обичаш, ако обичаш, между другото, на мен ще ми трябва ли адвокат, когато си подписвам договора с кмета, бе? Нямам идея. Беше той с мен там. Да, с какво мога да ви бъда полезен? Крайна сметка, изплите камъчето. Един ми удари колата и избяга. О, това е малко важно. Просто закарайте в гаража, изкарайте и всичко ще бъде наред, наистина. Ама тя е под найем и ми взеха пари за страхователите. Застрахован ли беше автомобила? Защото ако е застрахован, няма да ви вземат пари. Ако го застраховате, един път ще платите 50 струва за страховката и след това не ви взимат пари. Ако го ударите и ви вземат 200, означава, че не е застрахован. Ако автомобилът не е застрахован, е изцяло на ваша отговорност и за съжаление не мога да ви представлявам за дело, което не може да бъде спечелено. Добре, значи когато кмета дойде, през Таня ти ще дойде с мен. Добре. Абе, Танче, случайно да имаш едни роднини и оберковици тука... Имам оберковица роднини, да. Да, бе, и аз съм оттам, там... Веро, бе! Родното место. Докторе! А, така. Да, бе, човек. Та. Лютика, яв ли си? Да ви помогнем. Яв съм. О, благо. Да, кажете какво има. Не, той дойде един ваш колега преди малко и... Да. Не, всъщност, точно вие не трябвате. Блъснаха ни, мене да. И този господин с... Искаме да изследим медицинско, да го осъдим. Да, медицински ни трябва. Ето, това е 6. Окей. Има следи от кръв, ето там. Проблем. Да, ето там, ако забележите, има следи от кръв. Давате, елате с нас. Чакаме полицията. Адвокатки? Най-накрая идват полицията. Няма адвокатка, има адвокат. Айде.
Какво е? Ето ги, ето ги господата. Ама трябва сините. Да отидем. Трябва, ще трябва да изчакате. До добре, вие отидете, аз ще дам показания, след което се чакаме в районното. Кажи на полицаите, че да вземат медицина. Господин полицай, добър ден. Господин полицай, моля последвайте. Аз съм адвокат Милинич. Господин полицай. Кажете ме, да. Случи се следното нещо, то мина време и попино, тук имаше много петна кръв, направила съм снимки с мобилния си телефон. На излизане един обезумял шофьор с червена жигула прегази моите двама клиенти, господин Мрочовски и механика, забравих Карло, Карло се казва механика, мисля, че. Не, не се казва Карло, да. Забравих как се казва. Мокле, искаме да бъде призован в районното управление, за да му бъдат повдигнати обвинения или да постигнем споразумение, за да се избегне съдебен процес. Имам телефонният номер на лицето, което е причинител на происшествие. Задръжте само секунда. Задържам. Аз сега се срещнах с въпросното лице, получихме сигнал от него и той ми разказа, видях червената лада, видях го и него. Той казва, че вие сте нещо сте се държали арогантно към него, след което сте почнали да блъскате по неговата кола и той се бил изплашвал и в момента... Господин полицай, преди да продължите да говорите тези нелепи неща в мое присъствие, в присъствието на адвокат Милен. Не, аз ви казвам... Искам да ви попитам един единствен въпрос, имате ли доказателства? Не, аз казвам точно. Тогава, господин полицай, моля ви, не дейте да използвате думи, които ще ви инкриминират, защото ако искате да се води такова дело, вие ще бъдете призован като свидетел. И в момента има достатъчно много свидетели около нас, които слушат какво казвате. Господин полицай, моят съвет като юрист, като адвокат е да не се замесвате. Защото ако нямате доказателства, че нещо такова се е случило, то аз единственото, което искам от вас, е да следваме процедурата. Процедурата е аз давам показания, той дава показания, идваме в районното, или се завежда дело, или постигаме споразумение за изплащане на обезщетение. Така че, господин добре, полицай, искате ли аз ще го намеря момчето сега, което... Да, моля ви, закарайте ме до районното и го призовете. Аз ще ви дам телефонния му номер, за да се обадите и да го призовете. Аз го имам неговия номер, те че няма да е нужда. Благодаря, господин полицай. Ще ме закарате ли до районното? Само една секунда. Господин механик, слушам ви. Ами, вие като си участвали в цялата тая сцена, как действате под формата на адвокат, като не си... Аз не съм пострадала. Аз не съм пострадала. Моите клиенти са пострадали. Аз съм непокътната. Те в момента са в болницата. Аз бях тук и те ми даха през всички, освен без мене. Не, мен не ме закачи. Само господин Мрочовски и вашия колега, русичкия. Само те са пострадали. Иначе, аз като гражданин, разбира се, имам правото да се представлявам сама пред съда. Аз като гражданин имам правото и задължението, когато констатирам нарушение, да отправя жалба. Смисъл, това е моята гражданска позиция. Аз съм длъжна да го направя. Всеки гражданин може да се представлява сам пред съда. Не е конфликт на интереси. Конфликт на интереси е, когато представлявам двете страни едновременно. Това не може, господин механик. Но. За да не се притеснявате, аз съм непокътната. Благодаря ви. Господин полицай, да вървим. Просто питам. Няма проблеми. Да. Господа, може ли, защото тук е една линейка, ще влиза да има сгадзе? Да. Благодаря. Само една секунда. Ай, катастрофа е станала. Доктор, какво става? Здравейте, извинете много. Господин полицай, забавихте се. На студеното ме карате с официалното ми облекло. Да чакам, прозорците са свалени. Давайте да го съдим това момче, че прекали. Толкова много доказателства има против него. Толкова много доказателства. Ами да, сега ще покажете всичко, нали? Ако е виновен, наистина. Не, вижте, аз доказателствата... Доказателствата ще ги покажа пред съда. Да, разбира се. Сега на тази предварителната среща само ще се опитаме да постигнем съгласие с него. Да постигнем споразумение. Ако постигнете съгласие, ще бъде. Да, ще бъде най-добре за всички. Да. Защото иначе трябва и адвокатски разноски да плащат. Много безотговорно. Но в крайна сметка, тия са възрастните хора. Между другото, аз много бих искала вие да проверите дали той има годините за свидетелство за управление на МПС. Защото ми се струва младичък и наистина бих била много благодарна, ако го проверите. Ето го. Ето го. Ами сега ще... Да, ето го момчето. Само моля ви, нали? Заповядайте, ако обичате, последайте ме... Добър ден! Здравейте, кмете, добър ден! Ооо! Задете малко. Добър ден. Само да се надвикваме. Кой изпълнява ролята в момента, шеф на полиция? Че не съм наясно. Ами в момента нямаме на смяна шеф. Аз съм младши полицай Банец. Вие сте младши полицай. Къде са висши стоящите? Ами колегата мисля, че отиде да хапне до ресторанта за 10 на 15. Пък и това сме общо взето, да. Добре, нека шефа на полицията ми се обади до 10 на минути, ако обича. Добре. Мерси, лека работа. Мерси, на вас, хубав ден. Така, само ще ви помоля тук сега един по един да видите личните карти. Само ми изчакайте се първо, казвам. Може да функционирате и като цивилен полицай, аз нямам проблем с това. Аз знам, че мога като цивилен, разбирате ли, сега неуважително. Добре, госпожо адвокат, вашата лична карта, ако обичате.
Заповядайте. Добре, благодаря ви. Заповядайте лична карта обратно. И сега господина. Вашата лична карта, господина. Получихте ли? Да, Иван Драганов. Извинявайте, на колко години е лицето Иван Драганов? Ами на 21. Добре, добре. Да. Госпожо и господине, само искам да ви кажа, че в стаята за разпит има инсталирана камера, която за... Да, предоставяме личните си данни, няма проблем. Господине, извинявайте, как се казвате вие? Този, който стои срещу мен. Аз, да. Иван Драганов. Иван Драганов, само един момент да се запишем. Можете ли да ми дадете вашия телефонен номер? Сега, искам да поговоря малко с вас преди моите клиенти да бъдат призовани. Надявам се това да е окей. Срещу вас ще бъдат повдигнати обвинения. И ще бъдат повдигнати следните обвинения. Първо, пред няколко свидетели, повече от двама в случая, което е важното. Вие с своя личен автомобил, червена жига с регистрационен номер Houston Deal 5617VV, сте блъснали и съответно нанесли леки телесни повреди, за които в момента се изкарват медицински, които са, разбира се, веществени доказателства пред Върховния съд. Двамата ми клиенти, господин Механика и господин Мрочов, и тези обвинения са доста тежки и лесно доказуеми. И също така, от вашия телефонен номер, на моя телефонен номер са посочени, са получени съобщения, които, тъй като сега се записва стаята, бих искал да прочита. Пичагата с черната жига ме закара при неговия механик, за да си тунингова моята, но що ми искате с лошо, ще кажа на полицаите, за дето ме пребихте. Помня го. Аз такова нещо не знам да се случи. Какво може ли да... Така сега, добре. Добре, аз нямам свидетел, но мога да кажа, че е така. Защото ако не беше така, просто нямаше да ти опиша. Драганов, господин Драганов, ще ви задам много конкретен въпрос и ще ви помоля да отговорите честно на него. Имате ли доказателства? Да, имам. Добре, в такъв вие случай... Вие ме ударихте в ръката и... Аз нямам никаква идея за какво говорите в момента. Честно ви казвам, за мен това са измишльотини. И наистина би било добре да можете да ги докажете пред съда. Вижте, господин Драганов... Имам и друго доказателство, което не знам дали го е записал. Но можем да проверим винаги. Господин Драганов, това, което бих ви посъветвала сега е да не влизате в това дело, защото срещу вас ще бъде предявен иск първо за заплахата на юридическо лице, което се ползва с имунитет от закона. Вие нямате право да се опитвате да промените изхода на дело, заплашвайки един от защитниците по една от страните. Първо и второ, за нанасяне на леките телесни повреди. Обезщетението, което ще търсим, за да се покрият всички медицински разходи, ще бъде в размер на 39 000 долара. И смятам, че имаме доста добър шанс. Да. Слушам ви, господин полицай. Извинявам се, че ви прекъсвам, колега, но имам спешен случай. Ще те оставя за малко и ще бъде. Става ли? Обещетението, което ще търсим, е 39 000 долара. Също така, в момента съм длъжна да ви уведомя, че откакто работя като защитник в град Лос Турбос и защитавам правата на своите клиенти, имам спечелени 7 дела и изгубени 0 дела, което означава, че при всяко положение вероятността да ви осъдя, ако не за цялата сума от 39 000, то поне за 3 четвърти от нея е статистически в моя полза. Това, което искам да ви предложа в момента, е едно споразумение, защото предвид доказателствата, които имам, не смятам, че имате шанс да оборите делото. Споразумението, което ви предлагаме, да изплатите 6 000 долара и няма да търсим последвали действия срещу вас. Това е моето предложение. В противен случай, сега, когато моите клиенти дойдат, ще бъде повдигнат иск срещу вас, господин Драганов, за 39 000 долара. Първо, живея в ладата си, нямам такива пари. Ами вие не е необходимо да ги изплатите веднага. Щом имате автомобил, това означава, че имате някакво имущество, можете да потърсите кредит на помощ. Срокът, който се дава при такива споразумения, постигнати пред свидетели, разбира се, е 168 часа, така че днес е понеделник, 11 часа вечерта. До понеделник, 11 часа вечерта, вие ще имате време да изплатите обезщетението, за което сте се споразумяли. В противен случай, мисля, че делото ще се... Дори да се признаете за виновен, ще мине по бързата процедура и, както ви казах, лично според мен, моята практика и опит показва, че 3 четвърти от сумата ще бъдат присъдени в наша полза. Минимум. Тук говорим за 39 000, значи някъде около 28,5. Аз имам една идея, която е добре и за двете страни. Разбира се, можем да преговорим споразумението. Слушаме. Помните ли преди някакво време ви звъннах за този медик, който беше взел несправедлива сума?
Мисля, че това няма страна по никакъв начин в момента с нещата, които обсъждаме. Мисля, че това е коренно различен казус. Е, чуйте, от това нещо, ако спечеля, делото мога да спечеля 9000 и да отново ви казвам, това няма страна към сегашния казус. И докато представлявам своите клиенти, не мога да започна да работя с вас, дори по друго дело, тъй като това би представлявало конфликт на интереси. В момента аз представлявам интереса на истците, които имат иск към вас, които смятат да предявят иск към вас, посредством мен, представители и слугата на закона. Затова това е най-доброто споразумение, което мога да ви предложа. 6000 долара е нищо на фона на доказателствата, които имаме. В случай, че не го приемете, ще се стигне до съд на първа инстанция. Което естествено, ако се присъдят 3/4 от сумата, ще трябва да го обжалим, защото ние ще търсим пълната сума на обезщетението. Даже там ще се натрупат повече адвокатски разходи, по моите хонорари, които също ще трябва да бъдат покрити от губещата страна. Хонорари са много високи. Естествено, ако постигнем споразумение, тези хонорари няма да паднат върху вас по никакъв начин. Те ще бъдат изцяло за сметка на ищците. Ами добре, само че за една седмица мисля, че няма да мога да... Господине, с цялото ми уважение, само днес съм направила 15 000 долара, мисля, че вие ще се справите доста добре за една седмица. Наистина, смятам, че за вас това е най-добрия изход. Съвсем скоро моите клиенти ще дойдат с медицинските, които потвърждават, че те имат нанесени леки телесни повреди в областта на краката и колената вследствие на удар с автомобил. Добре, но явно никой не ме интересува за това. Имате ли доказателства? Тяхна магистралата и... Не знам за какво говорите, господин Драганов. Имате ли доказателства? Да. Добре, тогава ако искате, изправете се в съда. Изправете се в съда и докажете на съдята, че това се е случило. Добре. Защото фундаменталното правило на абсолютно всяка конституция, още от римското право насам, невинен до доказване на противното. Вие ще трябва да докажете, че нещо се е случило. Аз не знам за какво говорите. Това е моето предложение, 6000 долара. Добре, но всеки ден ще ви... Опа. Не е необходимо, искаме сумата наведнъж. Може и след 168 часа, няма проблем. От вас зависи как ще менажирате финансите. Ако смятате, че не можете да се справите сами с менажирането на финансите, бих ви посъветвал да си наемете финансист или счетоводител, който да ви помогне с това. Има ли някакъв начин да го докажа, защото... Кое да се докаже? Това, което вие направихте и... Не, няма как да го докажете, защото не се е случило. Ако се беше случило, със сигурност щяхте да имате как да го докажете. Аз имам и сега мога да покажа доказателство. Ама сега не сме пред съда. Това ви казвам, ако смятате, че може да го докажете пред съда, опитайте се. Но обезщетението, което ние ще търсим пред съда в точно това дело, в което вие ще искате да докажете това нещо евентуално, ще бъде много по-високо. Почти 6 пъти по-високо от сделката, която ви предлагам в момента, за да се потули този случай, да не стига до съда. Предлагам го последния начин. Или го взимате сега, или ескалираме инстанцията. 6000 долара обезщетение за нанесените леки телесни повреди и никакво обезщетение за заплахите по SMS, които са в писмена форма от вас в този момент. Пред тези двама свидетели полицаите и не ескалираме делото до съда. Съгласен ли сте сега или никога? Последен път питам. Господин Драганов. Това не може да се нарече заплаха, но... Напротив, господин Драганов, въпросът е какво ще се докаже. Не чуя само... Извини, че тук съм да чуя, какво пише в този SMS, ако не е проблем. Разбира се, да, веднага ще... Това не само е заплаха, това е клевета. Тъй като не е нещо, което се случва. Така, господин Драганов пише... Пичагата с черната жига ме закара при неговия механик, за да си тунингова моята, но щом искате с лошо, ще кажа на полицаите, за дето ме пребихте, помня го. Аз отговарям, не знам за какво говориш, нямаш доказателства. И след това отговарям, не си позволявай да заплашваш адвокат. И господин Драганов отговаря веднага след това, не се прави на ударена. Това са SMS-те, аз наистина нямам никаква идея той за какво говори. Затова му предлагам споразумение тук, защото вярвам, че всеки заслужава втори шанс и наистина той е допуснал някакви грешки. Обезщетението, което ще търсим, е в размер на 36 000. Сега му предлагам изход с 9 000, с 6 000 само. Господин Драганов, приемате ли сделката или ще ескалираме на инстанция? Понеже повече не ми се спори, я приемам. Да, пред тези двама свидетели я приемате. 6000 долара записвам си сега с крайен срок на изплащане 11 часа на следващия понеделник. Господа полицаи, вие сте свидетелите на това споразумение. Потвърждавате ли, че сте свидетели? И в случай на неизплащане ще бъдете призовани. Като в качеството си. Да, искате да питам, ако искате да донеса документ за потвърждение. Не, аз имам документ за мене. Какви са вашите имена, господа полицаи? Аз имам документация за всичко. Главен полицай е Дагама, колегата тук е някъде. Главен полицай, извинявайте, не чух вашето име. Дагама. Дагама. Правя снимки на колектива с мобилния си телефон. Погледнете ме, моля ви. Готово, благодаря. Имам всички доказателства, че това споразумение се е случило.
Господа полицаи, ако нямате повече въпроси, бих си позволила да си тръгна, защото имам друга работа. Довиждане, господа полицаи, успешна вечер, господин Драганов, беше ми приятно. Лека успешна вечер и на вас. Аз ще ви изпратя до гора. Господине, давайте напред. Довиждане, господин полицай, лека успешна вечер. Мале, съсипахме го детенцето. Лесни пари. Лесни пари, бойс. Лесни пари. Трябва да се засека с Мрочов, с механичето. Елементарни пари. О, лесни пари не бях правила. Господа? Отворете шампанското, защото постигнахме споразумение с обвиняемия за 6000 долара, които трябва да бъдат изплатени. Ще бъдат изплатени на мен, аз ще ви ги разпределя. Има медицинско за средните вече. Да бе, дай да го осъдим за повече, дай. Няма смисъл, Той няма бе. Абе, той няма бе. Абе, вижте, това е най-доброто, което можехме да направим. Нямаш кое да ги лъжи. Ама не може. Слушайте, сега ще ви кажа. Ако искаме от него повече, ако го осъдим на повече, отколкото той струва, това означава, че години този човек, първо няма да ви изплати парите, второ няма да може да има никаква финансова стабилност, защото всичките му пари ще се олихвяват и ще се опитват да ги вкарват във вашите сметки и те ще влизат дребни. Това, което мога да ви кажа, е, че това е най-доброто, което мога да постигнем. Браво, имаме свидетели, полицай, по 2000 ще разделим? Главен полицай да гама. Дай на доктора някой лев. Дай на доктора някакъв лев. Дай му ти. Доктора трябва да ти даде на тебе. До сега се разправяхме в... Това е доктор Мето. Да. Той е най-големия пич. Значи всичко е перфектно. Те, нема да ми говориш така на мен. Началник е доктор Мето. На дедо Петко внука. Какво ще правим сега? Ами аз... Аз мисля се прибирам вкъщи и да играя Майнкрафт. Аз имам само едно място в голфа до мене, така че ако някой иска да го закарам... Абе, ти не може да го тикнеш в багажник. Не, няма се събира. Много е ял, много е ял. Не трябва да чуваш такова, че каме тук. Е, по-рано ги прибирахме в багажниците, де. Не. Колко митничара сме прибрали в багажниците? Никога. Да, никога. Айде. До виждане. Айде. Моля ме, изкарате, аз скачам на тавана. Само две места са. Я клекни на тавана. Загарай, кажи на доктора. Давай, скачай. Чеки, зад. О, той не може да скочи. Отпред. Абе, как? Опа. Клекни, доктор. Не, да не паднеш. Клекни. А, така. Даже легни. Легни. Легна ли, бе? Сигурно има много. Лягай. Не ми дава. Да, добре. Танче, това ще не вари, бе. Това ще пуши, бе. Не искам да го събарям. Трябва бавничко да караме, за да не падна от покрива. Закараме при главния сервиз, Не мога да те закарам при главния сервиз. Тук на гараж оставам колата и се оправя. Закараме до гараж, аз ще го закарам. Пак се преба тая кола! Човек! Тая кола повече няма да я карам. Заклеям се, всеки път я изкарвам. Това е защото ти е тунингова. Без да искам, извинявай. Ай, ти шо си арестуван, бе? Абе си. Чакай, дръпни се да изпотрошим как се трябва. Как му изтинеш гол в тройка пак ти има? Ма аз не знам, той откакто я модифицира, буквално карам. Я. Знаеш ко? Инженерче, качвай се при жената. Дай да те повоза малко да видиш какъв е проблема. Качи се. Мрочов, е тук отпред е гаража, аз ще го повоза и такова. Виждаме се утре. Чао от мене. Айде. Господин механик, искам внимателно да следите как няма да я удара в нищо и вече спука гума. Нищо, ще я карам с спуканата гума. Смисъл, тая кола е пълен кенеф, дори не се е бавам. Нищо в нея не е окей. Мисъл, така ще... Де купихте тая кола, бе? Кмета ми я даде, кмета ми я подари като дойдох тук. Ай, как ви е бат подарък, ама ви е набутал. Вие само за ремонта не мога платите. Дайте да сменим гумата, ако искате. Не, няма нужда. Не си заслужава на тая кола да и се сменя гумата. Просто сега ще видите как просто ще се развали след съвсем малко. Да не да карате на високи обороти. Ама, аз всичките си коли карам на високи обороти, само тази се разваля. Е, та по-стара, аз ви казах, надвиро съм инсталирал едно копче тук до дъблото, да пуска вентилатора да работи постоянно, че не мога да опажда и ниче. Не, скандална тая кола. Добре, ще пробваме да я приберем и да я изкараме и след това се разваля обикновено една секунда. Отзад е нещо фърга огин. Ми ти прави двигателя, ти прави турбината, всичко ти си правил. Да, бе, знам. Имаш 65% горило, моля? Тима тогава ме бяха назначили на работа, тогава ли? Като се учих на тая кола. Имате ли от Берковица? Учих се, има. Не знам защо не се е развалил още, обикновено по това време вече чеп за зелена ста. Не бой се, Саша, падне и ще почнат. Ама забрай. Ha
Нищо ми няма. Але, оче. Няма се притесняваш, нищо ми няма. На мен ми няма нищо. Че изложим клана, че го забори. Ти изфърча ли? Изфърчах и аз. Он какво изфърча? Кмета ли е това? Да. Айде да го изкараме да го бием. Кмете! После мога го съдим, че не е бил. Да, имаме двама свидетели. Двама свидетели сме, че ни били. Моля, и свидетели. Адивиера, и свидетели. Я, мошенници. Мете, аз съм адвокат Милин и чием 8 спечелени дела за 2 дена. Смисъл, не искате да се изправите срещу мене, гарантирам. Вярно, не искам. Кмете, имам... Аз вече съм участвал от 2 от тех. И е доволен. Да. И е доволен. Гарантирам за нея. Кмете, тая кола, вярно, дето ми я дадохте, се разваля от само себе си по някакъв начин. Не можем да останем тук. Немска, ме гърци сглавена. Еми ето ви отговор. Кмете, много е сериозна работата тук. Не искат вече, не можем да се съдим като хората, всички се споразумяват с мен. Предлагам им споразумение и те го предлагат. И те го приемат. Аз верно им предлагам хубави споразумения, за примерно една шеста от сумата, която ще бъде иска. Ама не искат да се съдим. Ефтино се раздавате. Значи, кмете, аз искам прокурорската позиция в този град. Искам, умръзна ми да паза бандити. Искам да ги заключвам бандити. Това е добре, само че аз какво общо имам? Еми, ти ги назначаваш. Мисъл, Събев не мога да ме назначи на прокурор. Добре, ще си говорим. Трябва да помислите. Ще си говорим, кмет. Оста настойчива, това не е добре. Да. Знам си правата, кмет. И още как. Знам, и аз си знам моите права. Ще видим тази работа, ако се наложи. Вие но, направихте ли си оня тест, бе, кмете? Не бих желал. Или още ме клати? Кое бе, за вас Арман ли? Не бе, за 16 персоналите. Не бе, не съм още. Айде бе. Айде, сядам, ей сега сядам, отварям си компютърчето. Като приключи това главния компютър, сядам и ще го направя. Добре. Това ще бъде интересно. Мислим, че ще излезеш социопат, кмете. Затова ми е интересно. Не, аз кмете, мисля, че ти си от тази персоналност, дето най-много хора от тях са социопати. Ще са най-голяма част от социопатите са тази персоналност. Добре. Добре, кмете, айде. Отиваме да играем Майнкрафт, отивам да го спим. Това гоф, не мога го гледам. Айде, виждаме се. Чуваме се. Айде, механик. Лека вечер и на тебе. Днеска моята много добра приятелка Джеси Кейти идва в града. Напоследък много от моите приятели решиха да дойдат в този град. Истината е, че животът тук е хубав и те определено имат нужда от повече Джеси Кейти. Запознах се с нея на една бензиностанция. Тя е младичка, тя не е дърта като мене, не е чанта. Мисля, че в Грац, в Австрия, карах някакво количество, няколко тона лайна карах. Тор! Естествено тор, мисля, че карах. И разбрах, че самолетът ти каца в 7 днеска, така че в 7:05 би трябвало да отидем да я вземем и да няма проблеми. Не би трябвало да сме прекалено закъснели.